Представете си следното. Само за няколко секунди, цяла американска ударна група от самолетоносачи за милиарди може да се окаже напълно безпомощна. Не защото е подведена, не защото командването е направило грешка, а защото една единствена ракета се движи 5 пъти по-бързо от звука, докато лети по непредсказуема траектория, за която няма защитна система на планетата. И най-страшното за Вашингтон. Тази ракета вече не е научна фантастика, тя е в масово производство. Здравейте, приятели! Днес ще разгледаме един изключително нов и дълбок военен анализ от световните медии, който разтърсва Пентагона. Става въпрос за тайния план на Китай и техните така наречени убийци на самолетоносачи оръжия, които могат да преобърнат баланса на силите в един потенциален конфликт за Тайван, без дори да се налага да потофят нито един кораб. Ако се чудите как Пекин планира да държи американския флот на хиляди километри разстояние и защо експертите говорят за стратегическо разсейване, останете с мен до края. Защото това, което се случва в момента в западната част на Тихия океан, променя правилата на съвременната война завинаги. Нека започнем с фактите, които разтревожиха американското военно разузнаване съвсем наскоро. Китайската държавна телевизия излъчи кадри, които не бяха просто показни, те бяха предупреждение. На тях се вижда как китайски разрушител от клас Type 052D стрелва от вертикална пускова установка хиперзвуковата противокорабна ракета, известна като YJ-20. Какво означава това? Че това вече не е прототип за паради. Това оръжие е в масово производство и е напълно интегрирано във военноморския флот на Народно-освободителната армия. Пекин запълва дупката с САЩ със страшна сила и го прави чрез морско базиране. Тази ракета е част от цяло семейство оръжия, представени на мащабни паради. Идеята е проста, но брилянтна като геополитически капан, да се създаде невидим щит около крайбрежните води на Китай и така наречената първа верига от острови Веригата, която се простира от Япония, през Тайван, та чак до Борнео. И тук стигаме до ядрото на конфликта. Тайван. Както знаем, Тайван е самоуправляващ се остров, който Пекин разглежда като своя неотделима територия, готова за обединение дори и по силов път, ако се наложи. САЩ и съюзниците им официално не признават Тайван за независима държава, но Вашингтон категорично отказва да позволи насилственото му завземане и продължава да го въоръжава. Тук се намесва професор Джеймс Холмс от Военноморския колеж на САЩ. Той прави една брутално честна оценка. Китай не произвежда тези ракети, за да унищожи задължително всеки американски кораб. Пекин ги произведе, за да държи Тихоокеанския флот на САЩ на безопасно разстояние. Защо? За да спечели време. Време, в което НОАК да уреди въпросите в Тайванския проток или Южно-Китайско море, преди Вашингтон изобщо да успял да се намеси решително. Погледнете логиката през очите на бивш американски офицер като Холмс. Ако китайската армия успее да попречи на американските сили да се обединят със седми флота и подкрепленията от Тихия океан, тя тотално обръща военния баланс. Дори китайските кораби и оръжия да отстъстват на принципа кораб за кораб спрямо американските, ти печелиш войната, когато успееш да концентрираш огромната си мощ срещу малка част от врага. Но чакайте, това е едва началото на кошмара за американския флот. Лиселот Отгор, старши сътрудник в института Хъчън във Вашингтон, отбелязва нещо още потревожно. Китай не разчита само на надводни кораби. Те изграждат многопластова система. Миналия септември беше представена друга перла в короната – хиперзвуковата ракета YJ-19. Тя използва уникален реактивен двигател за свръхзвуков поток, така наречения секръмджет, който позволява на ракетата да лети със скорост над Мак 5 пъти над звука. И знаете ли къде може да се зарежда тя? В торпедните апарати на подводници. Още през февруари флотът на НОАК официално обяви, че е приел YJ-19 на въоръжение на борда на дизел-електрическите си подводници тип 039B. Това прави Китай първата и единствена държава в света с неядрена подводница, носеща хиперзвуково оръжие от този тип. САЩ все още няма такава технология на своите подводници. Представете си комбинацията – подводна скритност плюс хиперзвукова скорост.
Когато една подводница изстреля такава ракета, времето за реакция на защитните системи на американски боен кораб се свива до жалки секунди. Експертите наричат истински убиец на самолетоносачи, защото кинетичната и взривната сила при удар с такава скорост са напълно достатъчни да извадят от строя или направо да потопят плавателен съд за десетки милиарди долари. Тук обаче идва най-хитрата част от стратегията, която според анализаторите е истинската цел на Пекин – психологическото изтощение и разсейване. Послушайте какво казва Брадли Мартин от Rand Corporation, бивш капитан от американския флот. САЩ имат страхотни способности за борба с подводници, но всяка американска подводница или бойна група трябва да мине през истинско минно поле от заплахи, за да стигне до целта си. Самият страх от скритите китайски подводници с хиперзвукови ракети принуждава Вашингтон да промени изцяло плановете си. Колин Кох от Института за отбранителни и стратегически изследвания в Сингапур го описва перфектно. Появата на тези оръжия създава огромни психологически бариери. Американският флот ще бъде принуден да харчи непропорционално много време, гориво и усилия в опити да издирва тези неуловими китайски подводници. Ако голяма част от американския флот е ангажирана да търси хиперзвукови заплахи из целия Тихи океан, тя се отвлича от главната си задача. На практика, първата верига от острови самия Тайван се оказват напълно отстъпени и незащитени, защото американските сили са блокирани в преследване на призраци под водата. И ето го извода, до който ни води този анализ. Китай може би няма нужда да потопи нито един американски самолетоносач, за да спечели войната за Тайван. Достатъчно е само да създаде голям риск, който да предостави необходимото съмнение и паника в оперативното командване на САЩ, така че Вашингтон просто да реши, че той е прекалено висок и да се оттегли на време. Хиперзвуковите убийци на самолетоносачи не са оръжие за пряко унищожение, те са инструмент за стратегическо парализиране. Играта на нерви в Тихоокеанския регион навлезе в съвсем нова фаза, а американската армия е изправена пред най-голямото предизвикателство в съвременната си история. Могат ли САЩ да наваксат тази технология на време? Или Китай вече спечелил технологичната надпревара в региона? Вие какво мислите по темата? Оставете мнението си в коментарите. Ако случайно видеото ви е харесало, дайте един лайк и се абонирайте. Споделяте с повече хора, за да знаят какво се случва. Благодарим ви за гледането.